броени минути на първи тенен ще започне срещата между отборите на Фаворити и Страйк. Срещата ще бъде предавана пряко по телевизията по канал Близо TV в мрежата на Близо. Съдия на срещата ще бъде Стефан Делибер. На втори терен равенство между Балдур и Маравица предстоят изпълнение на Дуспо. Уважаеми зрители, предстои да се играе среща между отборите на Фаворити, бяло-червена екипи, и отбора на Страйк, бяло-бяло. Съставите на двата отбора. За Страйк номер 9 Даниел Пъков, капитан на отбора. Номер 8 Свилен Серафимов. Номер 17 Радослав Терзиев. Номер 3 Бойко Георгиев. Номер 6 Даниел Михайлов. Номер 11 Стоян Златинов. И номер 10 Владимир Филипов. За отбора на Фаворити номер 17 Динко Коцев, капитан на отбора. Номер 14 Антон Александров. Номер 5 Николай Стевчев. Номер 10 Велизар Евтимов. Номер 1 Мартин Манчев. И номер 18 Димитър Топузов. Съдия на срещата Стефан Делибеев. Срещата се предава пряко по телевизията по канал Близо TV в мрежата на Близо. Хайде! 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 Хай
Трети терен. Цецо Тран срещу Маслянка. Shoot me! Go, go, eh!
Vrni, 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 v
Повърни се му в тарме! Престани ми да пушите хората, поне се обичат!
Bravo!
Brate, tebe su!
Haideți!
Yeah.
Без фал, само с него.
Да, да.
Разговаряме с голмайстора на отбора на Страйк, Дани Борков. Дани, четита победа 8 на 1. Очаквате ли такъв разгром? Мерси, не, очаквахме по-малко голове, защото знаме, че имате тази една победа. Обаче доволни сме от резултата от всичко. Малко бяха по-горовички, ама няма значение това. Ние сме играли доста време, така че това, че ни ритър, няма проблем. Така, два полусезона не можахте да се класирате в чемпионшип. Това ли е амбициите на отбора? Абсолютно. Миналия сезон просто много контузии и не можехме да се събираме. Тази година се надяваме живот и здраве, успеем да влезем в чемпионшип и играваме срещу по-сериозни. Кой ще е основният конкурент в вашата дивизия? Така според първите три мача. Имате ли някакви наблюдения? Еми, Маслянка много ми харесва. Сме силен отбор. Още 3-4 кръга минат и се надявам, че ще излезем 2-3 фаворита. Надявам се ние да сме между тях. Новите екипи са на късмет? Да. Идеални са. Всичко върви добре за сега. Еми, аз си желая успешен сезон и да няма контузии. Мерси, по-мене.